Здравейте, аз съм Мартин Китаров и днес ще ви покажа сетъпа на Антонус. Аз много се гордея, че най-накрая мога да ви покажа добрите условия, в които работи нашия екип. Така че нека да отиваме надолу. Както виждате, ние работим в мазе. И както се чувате, те пипкат. Нека да видим какво правят Антонус екипа в момента. Искам да ви запозная с този специален човек. А там гледай изот. Здравейте, аз съм Антонус, аз съм създател на акаунта. Тук съм сме Това не е смешно. Работим с най-великите компютри в целия свят, за да можем да правим видеоклиповете. Работят с 100 000 мегабайт лайта в секунда. Нека да го пуснем. Малко време му трябва да зареди. Сега, например, може да пуснем реактиращия ни програма за реактиране. Но сега няма го гледаме, така че... Това беше супер компютъра ни. Сега отиваме при другия ни колега, да я... Извинете за това. Нашия колега просто припадна. О, извинете, забравих да ви представя най-важното нещо. Както виждате, това е базата на Антонус. Тук мислим нашите идеи. Това място е сърцето на Антонус канала. Тук измисляме най-добрите сериали на тази планета. Както виждате на този телевизор, ние гледаме епизодите, когато излезнат. Извинете за тия звуци, те са гладни. Това са нашите специални, безжични слушалки. Направо мини компютър може да се води. Микрофон, всичко. В момента няма сигнал. Тук сядаме, за да мислим идеи. Този прозорец е любимия на хората, които работят тук. Защото това е единствен начин, за да видят светлина. Вие явно се питате, къде се ми е нашия състав? Ние го имаме решено. Спонж Боб хартия. Защо забавя как? Тези къпички ги използваме за всичко. Говоря за всичко. Тези ключове са за нашите актьори. Ние ги държим в едни специални хотелни стаи. Нека да ви покажа някои от актьорите. Държим ги по-навътре в мазето, поради причината, че навънка има много папараци. Добре дошли в 5-звездния хотел на Антонус. Тук държим най-известни актьори. Нека да видим какво прави един от тях. Тук държим един от най-известните ни актьори. Той ще се зарадва, като разбере за компанията ви. Пристигнахме. Той е малко притеснен, така че не му задайте много въпроси. Може ли да се видя семейството? Това беше за днес. Благодаря ви, че бяхте с нас. И очаквайте още клипове, които
които могат да вземат. Ние сме много подготвени. Нека да продължим. Както виждате, това е мястото, където измисляме идеи. Така го бях.